дошли в още един епизод на една много яка игричка, която аз много отдавна искам да се изтегля. Обаче първо ще трябва да се намаля телевизора, защото съм си пуснал флашбек. Аз ще го намаля на едно. Не баш на 0, както всички смятаха, че го намаля. Тази игра е с влакове и вашата цел е да купувате разни работи на влаковете, да ги апгрейдвате и всякакви си други работи. Тази игра е много яка и сега ще я почнем. Така, до сега бях закъсал тук. Чакайте малко да се доближам. Бях закъсал и носех 93 тона. Претоварвам 93 тона. Така че на влака му е трудно. Апгрейднал съм го почти до макс. Тъй че аз направо започвам. Добре, червената гума, не червената гума, червената джанта, която виждате, тя е ето тук. Така че тя е прегряла, затова тя дращи. Пакли. Казвам турбо няма. Човек не. 140 градуса. 140 градуса, хора. Айде, прецакай се двигателя. Хора, не мога да запаля. Хора, как се пали влак? Всичко се замина буквално. Влака ни се прецака. Влака ни просто се прецака. Ама как? Как е възможно влак да дърпа 93 тона? Хора, не се базикам. Това са 93 тона. И 100 и 1000 и нещо килограма. Да мап. Имам и други. Имам и други влакове. Его, например, е и тоя. Аз съм стигнал до левел 3. Трети левел. Четвърти левел не съм го отключил, въпреки че 9 левел е най-бързия и най-мощния. Ще ме кара да нося по 200 тона. Стигнал съм до трети левел. Сега, нямам достатъчно тачки да апгрейдна този влак и да взема този пост. Това да се прави просто. Аз ще говоря да съм Steam. Като видя този пушек.
Какво ще правим? Кажете ми какво ще правим. Нямам влак, освен той да вземам. Той е по-слаб. Как да го гледам? Не мога да гледам реклами в тази игра. За фри работи. Обаче този път си беше мъчителен. Този път откъде? Той е. Чакай, колко нещо? Ще се сложа така камерата, за да виждам през колко работи трябва да минавам. Това. 7 неща. 6 неща, да, без финалната точка. Финалната точка. Не знам какво ще имаме, обаче не искам да знам. Искам това. Йоу! Това видяхте ли как се изстреля? Гаси чудото, брат! На съдебната 160 км. Крема на миналия ми влак не можеше тази синята ръчка да охлажда. Това е проблема, че не може да охлажда. Момента. Хора, още малко и този влак ще излезе извън релси. Чакай да го повече. Почва черния пушък с уния жълтите искри. Оу! 67 тона. 67 тона. Ако този влак се представи зле, вътре! Охо! Чакай. Що го пробваме да вземем тук? Това не знам какво трябва да бъде. Ето ги знам ги тук. 5 тона само това ли бе? Майко. Брат, си няма ли? Хора, забравих в началото на видеото да ви кажа абонирайте сега с камбанката и ви благодаря за тези 15 абоната, които стигнахме, и за 20 абоната ще направя giveaway. Не какъв да е giveaway, а специален giveaway за 20 абоната, които не знам дали ще ги стигнем, но вярвам. Аз вярвам, ще ги стигнем. Не мога ли да ги взема всичките просто? Да. Я няма да мога да ги взема, обаче мога да взема такива. 15 тона, майко, брат. Това колко трябва да са, бе? Малко ще си намаля звука. Видеята са ми много тихи, но са забавни. И 7 тона. Аз съм натоварил 18! Не казвай, че има и друго ремарке. Брат, колко ремаркета ще трябва да напълня за 67 тона. Само в едното натовари 20 тона. На 20 тона не са малко. Не са малко. Да кажа. Всичките изпаднаха. Сега тя ги взимам ръж. Аре, бата, верно ли е?
Има ли? Не знам как ги взех. Просто не знам. Ами, явно това ще е последния вагон, 2 вагона. Сега, така предполагам, иначе не знам колко ще са, може и да са 15 милиона. Обаче докато не стигнем с 67 тона, няма да престана да товаря. Преди товарих някакви пилети. Не пилети, а такива пръчки. Значи снимаме от 10 минути, пък имам чувството, че снимаме от 1 час. Хора, ако искате да правя по 3 часови видеа или 4 или 5 не стримове видеа, просто се абонирайте за канала, за кампанката и ще го направя. Казвам ви, ще го направя. 37 тона, още 30 тона. 30 тона не са си малко. Брат, това тежеше 1 тон. Значи едно такова, една групичка с едно струва тежи 1 тон. 40 тона. Натоварили сме 40 тона. Натоварили сме 40 тона за сега. Обаче не знам до края на видеото колко ще сме натоварили. Само 2 поръчки са си... Да знам. 120 тона. 120. Хора, утре ще кача, т.е. днеска ще кача втората част, която ви подготвям на The Baby Yellow, новият апдейт. Както виждате, още съм си запазил това. Ето. Както виждате, ето го, там където е камерата, виждате, че още съм си запазил прогреса от The Baby Yellow. Така че не съм го трил, нищо не съм го правил. Гледах малко YouTube, след това и да я знам какво правих. Айде и последната групичка. И сме готови. Не. Още 1 вагон. Още трябва да натоваря. Бам. Дан. Аз искам да оставите по 1 лайк на това видео и да кажа, значи, както ще си напляскаме ни шамари, сега от толкова разнасяне, още едно, от толкова разнасяне, искам вие да напляскате едно хубаво лайк бутона и да напляскате камбанката и subscribe бутона, защото така искам да ги ударите. Така искам. Както аз се ударих по бюрото и камерата просто направи. Така, бате. Добре, сега. Брат, това колко буст трябва да е, не знам. Ако мога отгоре. 200 000 отиваме, тъй че 100 000. Брат. И 220 коина. Топя. Не. Това е охлаждане. Сега ще си сложим бутенджа. Ау.
4 неща. Вози ми нищо! Хора, пак ви казвам, искам, както аз нося 4 ремаркета, ви да носите ни 4000 абонати. Защото, ако стигнем 1000 абоната, може да раздаме кола, но няма, но още не сме го измислили. Така че, по-бързо се абонирайте за канала, имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Успяхте ли да се абонирате? Защото ако не сте се абонирали, тогава какво чакате, бе, хора? Какво чакате? Кажете ми една проста причина за какво чакате и аз чакам. Вие не ме питайте, аз чакам влака ми да тръгне. Защо спираш? Защо спираш, ми кажи. Не! Не, лампичката за двигателя премигва в зелено и червено, е така комбинация ще стане лилаво май. Не знам какво беше това. Аре бе, брат! Не бе, охлаждай ми! Какво стана, бе? Чакай ти да си го купа. Охлаждай, ма! Алло, Чакай, я да спа да го напъвам, защото вече 2 от колелата ми, даже 3, са се зачервели, са почервенели. Ако още малко дръпна това нагоре, брат. Стоп. Дам назад, какво ще стане. Ще се да напред. Дай. Ле. Чакай, ле. Давай! Давай, моля те. Умолявам те, моля те. Моля те, ме потегли, бе, бе. Защо 5 километра? Брат, не. Аз се отказвам. Какво? Чакай, аз стой тук. Това колко бавно трябва да оплаща, бе. Хора, никога не си купувайте никога не си купувайте нови влакове в тази игра. Върнах се. Както виждате, нашия влак е... Защо? Пак ли се развали, бе? Буклук! Глейте! Пак двигателя, брат! Пак двигателя! Държете с доставка на дрога за бърз проверка на човек, от който иска да се отърве. Веднага мога да убедя началниците, че изпълняваш всичко, което ти кажеш. Значи... Писна ми, хора, писна ми, бе. Откъдето с негативен късмет? Обяснете ми откъдето с негативен късмет. Защо тя предава, брат? Заради дял от бизнеса. Люк я смяташе за дете.
$700 коина. Оле боже, мале, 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 откъде да си ги събера тия неща, бе? Хора, тая игра ще бъде на 2 части, обаче сега мисля да поиграем някаква друга игра, защото тая ми писна вече. Направо ще се видим към следващата игра. Еми хора, виждате вече коя е играта. Една игра, чакайте. Оу. Явно ще играем така. Двеста 261 ниво. Ооо, ма се бях стигли отдавна. Окей. Чакайте, тук ще си дръпна камерата, защото вече там няма къде да направиш. Арева! Аре, сега ще стоиш тук. Казах ти, че ще стоиш тук, но казах ти, наденица грозна. Стой, стой, стой. Оу, е. Чакай, стой. Оу, перфект. Абе, тук си имам някакви принцески. Чакайте малко. Изчакайте, хора. Малко ми се разкъса принцеската, обаче... Оле, не хора, писаме. Писаме, просто не мога повече. И ще има втора част на тази игра, това ви всичко от мен, абонирайте за канала с камбанката и се надявам видеото да ви е харесало, защото на мен много ми хареса, както и на вас. Това ви всичко от мен, чао! И до нови срещи, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Чао!